Уважаеми зрители, представяме ви имитатора на Слави Трифонов, Младен Кирилов. Заповядай. Чуеш нечита жен глас, като стон песеното гасна в свят. Капките ще ме сбираш, жадно ще ме отбиваш и без дъг ще очакваш нощта. Светлина ще докоснеш, слънчев лъч ще откъснеш, като хляб на бездомник ме раздай. Добър вечер, скитнице, добър вечер, мила моя, прекърни ме, воднице, целуни ме, ох, не воля, със треперещи ръце, мила ме, спусите твои, добър вечер. Здрасти, добре дошъл. Браво. Чакай, много добре го правиш, господин Трифонов. От кога го имитираш? Радвам се да ви видя, аз не знам микрофонът ли ми е включен. Да. Виж и Куку Бенд. Да, тениската, имам доста такива тениски, специално аз съм си ги правил. Ти си използвал корицата на книгата. Да. Да. От кога го имитираш, стари Трифонов? Ами доста време, а между другото, вие, че да свалите, може сте се забравили, но вие с вас се познаваме. Да, да, ти идваше много редовно, много редовно, всяка вечер идваше почти на предаването. Да, по BTV. И другото, което 2012-та, когато участвах в България Тест Талант, вие бяхте в журито. Да. Тогава малко по-здухам бях и да, по-притеснителен. Да, имаше такова нещо, да. Да. Значи преди 2012 го имитираш. Да, да, доста отдавна. Само да те попитам за разрешение. Може ли ти ползваме плейбек на сингбека да го вземем, защото нашия с Борис Толдес го имаме по кофти. То ние свириме, де. Ама ако мога да го ползваме, ще да... Къде го имаш? Ние го нямаме този запис. Да, работя с различни диджеи, предлагат... Е, къде то диджей? То къде ни е за... Мамо, ние го нямаме. Значи е по-лошно. Верно ли? Е, Бозанов ти каже, че бил с нашки... Да до човека да ви даде запис... Да не даде запис. Мале. Добре, ева, браво, това стана весело. Всичко става много постепенно, не е да кажеш, нали, от вчера за днеска, нали, решаваш да имитираш Слави. То става постепенно и с времето, когато съм бил, нали, и като малък, нали, кукол съм следял и каналето, и хъшовете, и то се натрупва, аз като ученик... От София. Ма чакай, да ти татуировките са същите. Да ви покажа ли другата? Я да видим. Ето. Ей! Аз съм сериозен човек и... Другото, вътре тук имаш опаратката. Ти ми даваш идея, аз ти кажа какво ще направя. За 30 годишна документ, запомнете ми думата, на двете ръце, тук, на колко ще се напиша Куку Бенд. Е, това е хубаво. Аз съм го мислял. Мислял съм сигурно. На латиница обаче. Куку Бенд. За 30 годишния ти ще издам. А сега на колко сте? Да. Е, до година не е 30 годишна. Да. А, значи до година сигурно вреща. Да. Ми, а що на латиница? А за да мога да... Като излезе в чужбина. Аха. Като отида некъде в чужбина, ние поне сме световно известни, като кажа така е тежка. Влазе. Влазе, да. Така че аз на другата сега дълго време съм бил. И то става, когато си, нали, постоянен в това нещо,
рано късно то се получава. Разрешаваш ли ти, кажи, че нямаме такова да ползваме сингбека? Разбира се, аз даже съм вид теория, да седим с директора. Ще прослушаме и някои други твои, да видим, ако са по-удна, ще ни ги задеш. Да ги дадеш разрешение, ги ползвам. Разрешението другото, което трябва малко или много да се взима процент от това, което аз приемам право. Сядаме с директора, решаваме, защото нали все пак... Винаги съм искал да го правя. Няма нужда. Шегувам се. Ако при добро желание на твоя страна, това е... Шеф е казал, песните са направени да се пеят. Аз... Аре, па ти правил ли си ги тия песни? Винаги ме заразяло. Страшно много. Да си жив и здрав, уважаеми зрители. Това беше имитатор на Слави Трифонов, Младен Кирилов. Останете с програмата... Останете с нас. Айде да свърша. Останете... Добре, останете с програмата на 7-8 TV. Браво.